Вие гледате специалната мини поредица по случай 10 години от създаването на nixonbau.com. В нея специални гости ще бъдат хора от телеком и технологичния бранш, а също и мои колеги. Ще си поговорим за интересни моменти от последното десетилетие, а освен това ще валят пожелания за юбилея, който отбелязваме на 24 март. Проектът се реализира с подкрепата на свръхтехнологичния Volkswagen Touareg. Следващите ми гости с жертви. Вау! Обаче човече е страхотна, толкова е красива. А само като видях дисплея, нека да ви представим. Ирена вече я познават всички. Жасмина е човекът, който... Ами аз съм Жасмина Паткова и се занимавам с пиара и социалните проекти на Samsung България. А това е Ники Балов. Добре, имаме ли нужда нещо да стартираме допълнително или ние можем да започнем? Разбира се, че не. Ние сме си почнали вече. Ние снимаш встъпителна част. Или да започвам аз? Не. А какъв е повода тогава да ни поканиш? Поводът е 10 години. Аз мислех, че това сме го изяснили вече. Мислех, че сме брифирани. За аудиторията. Ние много добре знаем за какво си ни поканил. Но решихме да те изненадаме. Малко. Нещо интересно. Така. За което Ники не знае предварително, така да. Да, да уточним и само да кажем на хората, които ни гледат, че всъщност този път ние ще си разменим ролите и ние ще сме тези, които ще ти задаваме въпроси, а не ти на нас. Аз ще бъда вашия хост днес. 10 въпроса към теб. Честно казвам, първия го изяснихме. На колко години става Nixonbau? Чакай да намаля малко, да ти става топло. Nixonbau става на 10. Това е юбилей. Какво те потикна да се занимаваш с това? Ами, всъщност аз от много отдавна се занимавам. Ама наистина ли ще говорим за мен? Кой друг става на 10 години? Ето, това е интересно. Кой друг става на 10 години? Кой? Или какво? Какво по-точно? Samsung Galaxy S10. Galaxy S стават на 10 Galaxy години. Серията Galaxy S. Става на 10 години. Добре. Да, това е много готино, че юбилея на Nixonbau всъщност съвпада с този на Galaxy S серията, която е всъщност една от водещите флагман серии в индустрията през цялото това време. Отплеснахме следващ въпрос. Какво най-много харесваш в работата си, Ники? Моментите, в които се представят нови устройства. Защото въпреки, че почти всичко изтича още преди това като информация, тогава виждаш устройството за първи път лично и както казва един шеф на, мисля, че беше HTC, той е като да слушаш любимата си банда, да си чува вече песента им, после обаче да отидеш на живо да я изслушаш на концерт. Така че премиерите са си премиери, независимо какво е ликнало. Рязко сменяме темата, в колко часа ставаш сутрин. О, господи, това е скандално. Виж, твоите фенове сигурно се вълнуват от такива неща. Ти никога не си им казвал. Както живея с приятелката си, може да ставам доста по-рано, може към 7. Така че... Правиш закуска. Ти си един от нас. Не, нямам кухня за да правя закуска, но просто ставам в 7 и отиваме на работа, в кавички. А без какво не излизаш от вкъщи? Кое е най-важното нещо, което трябва да вземеш със себе си? Телефона е супер шаблонно. То е ясно, че никой не може без телефона си. Както казва Мишо Дюзев за моята раница, магическата раница на Nixonbau, независимо дали е синята или някоя друга, винаги е пълна с всякакви приключи, така че никога не е излишно да си с нея. Как започна с блога? Работих още в един сайт, след като минах през няколко медии, технологичен, но там не ми даваха свободата да пиша това, което искам, това, което ми се струваше, че трябва да пишеш, като един технологичен, да не казвам журналист, но човек, който пише в тази сфера. И си създадох сайта, там в началото пишех някакви лични казуси по-скоро. Но като цяло, винаги целта, откакто работя от 2005 година, беше да си създам собствено списание, собствена медия. Тогава беше списание мечтата, защото бяха списанията на мода. Но след това стана сайт за това. А как би описал последните 3 години? От своята професионална кариера? Вече страшен възход. Но да, абсолютно последните години са супер, супер яки. Въобще не мисля, че има нещо, което да ме откаже от сайта и да си помисля да работя нещо друго.
Защото аз това работя между другото. Верно ли това работиш? Как си представяш тогава, почти ни отговаряш, но все пак, как си представяш следващите 10 години? Ти не можеш да предскажеш какво ще направиш, въпреки че то е ясна посоката в видеосъдържанието, създаването на готини и качествени проекти и неща, които не са правени у нас в тази сфера и са интересни за хората и дават добавена стойност за хората, не само за бранда, с който правиш примерно някой проект, защото много често се случва да правиш нещо не сам със себе си, а с някаква подкрепа финансова, което е според мен супер логично, да, логично, и в някакви случаи да. Това ти дава възможност да покажеш нещо, което иначе не можеш да покажеш. Ако животът ти беше филм, как ще се казва? Аз не гледам много филми, ами може би повече за супергерои. Ми не само на Марвелското кино. А, добре, тогава нещо на Марвел. Така че на Марвел... Iron Man много ли ще... Напомпано. Нескромно. И последния ни въпрос е... Кой е Ники Балов в едно изречение? Това нещо, между другото, то вече става доста популярно и в България. Технологичен блогър. Аз така си се нарекох още при доста време, защото... Това, което правя, нали, малко по-различно от обикновената конвенционална технологична медия, която съществува в България от години, разбира се. Каквото си поискаш можеш да бъдеш. Това е най-якото, на това да си сам шеф. Виж какъв хубав финал. Виж как ни леко ни демотивира така. Не си да имаме толкова много шефа. Това беше серията ни от въпроси и ние много ти благодарим, че ни отговори. Се надяваме на хората да им е любопитно, интересно да... чуят какво ако казваш. Съм поизрязал някои въпроси, не са точно 10, знаете, трябва да са 10, следете внимателно. Бихме искали да ти пожелаем още 5 по 10, много ли е, не знам. Но... Надявам се да ги доживея. Да се занимаваш с това, което обичаш, което е най-важното. Да продължаваш да градиш, да продължаваш да бъдеш полезен на българските си фенове, които да стават все повече и повече. И много да правим благодаря. Интересни неща заедно. И аз искам да ти пожелая също да имаш много вдъхновение да продължаваш да правиш това, което искаш. И сега като казахме 5 по 10, си представям как един ден имаш деца, те имат своите деца и Никсън Бал продължава като... Империя! Империята продължава, да. Ти гледаш ли ми въпроси? Не, сега видях само, че наистина има въпроси, които ме изненадат.